хора, дошли в нашото видео. Това ни е най-първото видео в YouTube. Само да ви кажа, този канал е негов. Не е то пич. Пич съм. А за моя канал ще има линк долу в описанието. Нали знаете, ще го линкна. Ако сте го гледали, харесайте. Да, харесайте, ако сте смяли. Ако не сте го ако не сте го гледали, какво чакате? Отидете долу в описанието. Да, ако не сте го гледали, натиснете го и ще се смеете много с мен. Да, него. Да. И не спойвай какво става. Искам хората да разберат. Най-първата долу в описанието. Я да ви кажа кой епизод е най-първо. Но не казвай защо. Най-смешно. Не казвай защо обаче. Добре, няма. Първият епизод. Или първи, или втори, да. Да, първи и втори. Да. Много смешни. Но четвърти в началото е смешно. Какво ще четвърти? Да, стих сега. Защо спойл? Те няма да разберат хората. Да, няма да разберат. И те няма да разберат причината и като цяло всичко. Добре. Само ще ви подскажа. В момента сме в къщата на един от героите. Да. И даже ще ви кажа на кой герой. Да, на Васил. Да, Васил, Виктор и другия го няма. Да, той е ходил да яде китайско суши. Да, той е на ресторант. Отител за шуши. Хора, я гледайте. Силен, аз съм... Ти не си много силен, май. Яшкъв съм. Браво. Хора, аз съм... я гледайте мене. Аз съм направо кифла. Я гледайте мене. Съм нацепен. Яш ме. Аз съм... Направо съм... Долу в описанието. Отивайте. Аз съм кросан. И... Знаете... Смейте се. Да. И смейте това е епизода от нас. Надявам се да ви е харесал. В момента даже се сещам. Какво му смешното е? Сещам се в момента за епизодите ли не? Да. Добре, няма да кажа. Да, не казвай. Не казвай. Май ще има и Лего игра от нея. Добре, хора, отидете долу в описанието и отидете в канала, ще се смеете много с мен, Виктор, с Васко и с Денис, който го няма. Да, но само че моето истинско име... Не казвай! Добре, няма да кажа истинското ми име. Да, между другото. Единственият, който е с истинското си име е... Няма да казваме. Да, няма да казваме. Само в последния ми епизод, който правя. Ще кажа. Ще искаш ли? Какво? Последния епизод да им кажа. Окей. Да, последния. Ще забавлявате много с канала. Или не. Ще забавляват много. Да, или може сега да му казвам. Да, отидете долу. И хора, ще приключваме този епизод. Като стартина на канала. Чао! И до нови срещи!